Здравейте, аз съм Рос и днес ще ви направя ревю на тази кукла Кудин Уф, дъщеря на Варкулаци от филмът Монстър Хай Призрачно. В този филм чудовищата от Монстър Хай се превръщат в призраци и ето как изглежда Кудин Уф. В тази трансформация кожата на Клодин е по-бледо Кавеникава, за да придаде визия на призрак. Цялата и коса е лилава с някои бели кичури. И също така има бритон отпред. И завързан ластик на част от косата. Очите й са жълти и също така тя има червена линия минаваща през тях. Тя има тъмно-розово червило. Туалетът, който носи е бледо-лилава рокля, която има лентички от прозрачен лилав плат отдолу. Също така единият ръкав също е от полупрозрачен плат като мрежичка. И върху самият плат се повтарят тъмно лилави мотиви. Около врата си носи вериги, които са златни и също така и колан, който също е златен и съвпада и с нейните обувки, които изглеждат ето така. Токчето е като луна и те също са като златни вариги. На над от ръцете си също така носи а, този син пясъчен часовник, в който е пръхът, който ги превръща в призраци. куклата има също така ето тази стойка която е прозрачно синя и е във формата на верига И ето този гребен, който е с скелета на Monster High, но този път като призрак. Ето как изглежда и кутията отзад на самата кукла. Има рисунка и надписи, които ги няма на български, за съжаление. Ето как изглежда кутията отпред. Фонът е на стара изоставена библиотека. Отстрани има логото на Monster High. Също така пише, че има DVD през 2015. И отдолу пише името на филма и рисунка на Кудинов. Надявам се това ревю да ви е харесало. И за още ревюто на Куклимонстър Хай може да посетите канала ми.